Как мога да разпозная ППИ и да се предпазя? ППИ, т.е. инфекциите, предавани по полов път, са заболявания, които се предават по време на секс. Предаването може да бъде вагинално, орално, анално или чрез контакт с кожата. Най-честите инфекции, предавани по полов път, включват сифилис, ХИВ, както и хламидия и гонорея, известна още като трипер. Можете да използвате някои от симптомите, за да разпознаете рано дали сте били заразени. Например, парене или болка в гениталната област или долната част на корема, необичайна секреция с неприятна миризма, сърбящ обрив, червени петна или бучки по тялото, липсваща или нередовна менструация, кървене между менструациите. Понякога заболяването протича без забележими симптоми. Само редовното изследване ще ви помогне да сте сигурни, че не сте се заразили. Като секс-работник ще бъдете редовно тествани като част от здравния преглед. Изследванията са бързи, в повечето случаи безплатни и ви дават сигурност за вашето здраве. Ако сте се заразили с ППИ, няма от какво да се срамувате. ППИ са много чести и много хора се заразяват с тях в даден момент от живота си. Имаме две добри новини за вас. С мъжки и дамски презервативи и мокри кърпи можете да се предпазите много добре от повечето болести. Добрата хигиена на ръцете също предотвратява инфекция. Повечето предавани по полов път болести може да бъдат лекувани бързо и ефективно, така че не чакайте дълго. Потърсете помощ от лекар или център за консултации. Погрижете се за здравето си, защото вие сте важни. По-подробна информация за различните заболявания можете да намерите в прикачения файл под видеото.